E, viš, sek šup tuk. E, tu smo tijeli da hapome, ba. I one ti, davaj di čeren, ba. Ti, vidite, jaš go. Kakvo da si i pokaže vam? Pacate li? А, хочу подарок. Ето, показах. Да ви покажа ли? Ангел ще запали сметка. И ти ли имаш? Айде, Симеон. Че някой да ви гледаш, кака те не са добре, бата. Тето, да си знаят. Остави стотинките за нула. Не ги вдигай. Симпатично е, да? И работи, което е... което е окей, да. А, искам и един боб. Yes. I can smoke them. Yeah. Yeah, and this is possible. Sorry? Yes. It's hits, yes. Okay. It's yellow one. The cigarettes now, no? I don't think so, but no, why you no. Don't ask her? Ah, no. No. Cigarettes, no. I don't know. sorry for that. Yes. She can slap you in your head. Yeah. От повод, а? Е. Като... То поводто беше градска количка. Да, но вършеше работа. Ти харчи малко. Е, да, да. Е, да. Аз я карах 70 000 км накрая, вече ми писна да ти кажа часто. Еднакво много. Еми да. То трябва да си смениш автомобилите. То не мога да караш се на цял живот. 2-3 години, вече като ти писне си взимаш ново. Еми да. Аудито няма, защото няма смисъл и да го взимам, аз искам малко и аз да си отпочина. Все пак съм и въртях днеска и той там, той мой приятел, това е с две деца и днеска ходихме, той го закарва едното на едно, на второ, вършиме работа. И жена му, те днеска неговите родители правят някакъв юбилейта. Той отиде там. И аз тогава си казах, его, сега е момент. И се видиш от миналия път, бате, 3 дена. Аз заспивах в 8 вечерта, с нещо ме болеше главата и направо лягах. Въобще нямах време за никой. Нормално, да. Е, виж, сек шоп тук. Ето тук отиваме да хапваме, бате. И оле, ти давай един черен, бате, и вижте, яш го. Варен. Дали можеш въобще е да я спреш? Ще би им. То не мога да се качва тук. Чакай, ето. Ниска ти е, нали? Да. Доста ниска, няма мога да кача. Ага. Ще вратна, там имаше място преди светофара. Айде. Изборих се аз. Байка би вчера, дето това се случи по болици и по това и деска. Да, бе, той ли би извъда боя. Леле би вика, ела си в София по-радо, вика, що бе, какво има, вика, и така се види, бе, вика, нещо с роди. И аз се предистига за кучето и като се връща в София, байка ми, и леле би вика, байка, ти е бъста автомобил, брато, аз бях с Нели. Защото ме нямаше 3 дена, отив нейната работа, бате, стара ми лошо, разплаках се, викал, какво ще правя са, ама как е, и така. И не съм си починал, аз съм, виж, Повди, в София и в София да, имах работа. Да бе, аз бях. Тук бях. Нямах какво. 30. Не е бластнала. На 29 или на 30 нещо толкова. Да видява, че ставало и червен светофар. Бате, това не е истина. Разбираш ли това? И аз викам, вижте сега. Майка, нали, слава Богу. Ако беше, примерно, и дете, защото има училище там. В Геомерка до Бока ми. Викам, свикам тази жена, въобще има ли? Де да знам, бъде. Въобще не знам аз. Първият ефир 100. Да. Джоаната е по-добре. Добре. Айде. Ето, правят разни такива неща. Ние сме двамата само, бате, което е яко. А, не, има някакви хора, бате. Ева, ще седнем. Малко ще е трудно с телефона. Кво? О, Боплин. Ами да бе, нещо е такова, искам бе. Седнете двамата. Е, какво си пречи ме, брат, тук? Той ще седне, е тук. Седно се гаджете тук. Седно сме никак гелове, бе. И аз съм го взел като млада проститутка и той сам е обслужвал, бе. Масичката, да.
Не мерси, никой иска да кани, не мерси върху. I dropped only with a slip in my cape. But I did realize that suit you... Това ако... е дедо направо, ще се останали гладни, бе се то с шапката, това бабата му казала. Той е добър векито, май бе. На стоте сводника ли? На стоте какво беше? Ами е, че Сливен, центъра им и там беше брутално украсен. Аз направо се носе в носе. Почних и иначе пати като се. Пълна с цигани. Аз стоим в центъра, стримам и се говори, хача, халя, дюйнер, халя, чоля. Той имаше българ, всичко черно, разбираш. Аз викам, бате, тук някой че ме хване и че ме изнасили, че ме хвърлят някоя нитка. Хубаво, да, и център им беше някакси интересен и там има някаква там стара планина, бате, хубаво е. Аз не съм бил до сега Сливен, да ти кажа честно. Не си струва. Иначе имаше някакви печет. Ето вика Ангелчо. Не, няма снимче как. Освен да го сложим е тук на колелото. Отгоре. Е така да ми снима бач. Здравей. Здравей. Няма проблем. Благодаря ти. Да. Искаш ли тук да те запозна с нея? Не. Що бе? Какво бе? Пробай се, виж каква е сладка, бе. Ти е хубава. Цените, какво те плашка, бе. Не бе, ти се запознае нещо в Фейсбук, разменете пък. Какво ти стане, мога не стане. Инстаграм трябва те. Ние повече Инстаграм повече. Аз не знам тази, дали имам Инстаграм, бе. Не е много някаква се, тук е дошла и да работи в полза. Викам, нямам смартфон, моя с копчето. Искат да ме гледат ли? Ми няма как, няма как. Друг... Не мога седнем, защото сме двамата тук един от друг. Ще кажа, вярно, че сме някакъв гел. Искате ли да видите царитьорката? Аз ако бех на 20 бата ебата, тук щех да чукам всичко живо. Ето имаш смилян само представя. Какво да си и покажа? Пацата ли? Ето показах. Да ви покажа ли? Ангел ще запали сметка. И ти ли имаш? Че някой да ви гледаш кака те не са добре, бата. Ето, да си знаят. Остави стотинките за нула. Не ги вдигай. Айде. Ще вече ме се заболя главата. Давай, те верно ще си кажа какви си тия гиви, бе, тук пари. Неки пари, он ми сега се ебът и он иска да си плаща. Симпатично е, да? И работи, което е окей, да. А, искам и един боб, нормален, с наденица. Едни картофки пържени и една питка... С сирене, без сирене? Без сирене. Добре. И една пърленка, не знам. Добре? Взима една гръцка салата за сега. Добре. Това ще я забрисвам. Не бе, аз говоря за Анка, бе. Прави бе шоу топа, ти живи се за това. Да, но човек сега ще запознаш, ще кажа, извинявай, тук е приятел, да искаш, поне ти вземе Фейсбук. Така, кой ми си приятел, кажи, това бе Фейсбук, това бе Фейсбук. Yes, I can smoke them, yeah. And this, yeah, no possible. Sorry, yes, it's hits, yes, it's yellow one. The cigarettes, no, no? I don't think so, but why you don't ask her? Ah, no. No, cigarettes, no. Ah, no, I don't know. Sorry. Sorry for that, yes. She can slap you in your hands, yeah. Sorry? Just... Oh, you what? Yeah. In the fire. Искаш ли? И ти преведа. See you guys. See ya. Cheers, bye bye. Good appetit. Thank you. Чужинците место в някой изискан ресторан. Англичан и те пише само като мучи 8 години живя. Чуеш ли чотландеца си? Значи той каза ай, той айка само. Чотландец айка, те си бяха англичани. Чисто. How many years we do? Аз се лигай в стримче, вие не може да разберете от шоу и от такова випас. Всичко взимате, ще кажеш, че
да, 8 години съм живял и съм, и съм работил и с тако и не мога да кажа две приказки глупости. Много страх за вас. Стига с тоя много три върват. Вчера аз се стримам нещо си говоря, те пак почнаха. Много бил, гледал това като съм бил в Сокачето, клипчето е може би 30 секунди и бил се смял и че не съм бил аз там, че бил някой друг. Някакви говорил, че това не било истинско, че не съм ходил. Абе... И тебе те убеждай един път, аз гледах един откъс и бате, как те псува този човек? Ама той беше много ядосан, защото аз много му бях сипал тогава, защото той... Някакъв друг от те, дето бяхме в ония дискорд, някакъв друг, той каза, че и си ти, а всъщност наистина, наистина това не беше ти. А някой беше гледал нещо, беше му влезал в стрима и е те викат, че си ти. А това не беше ти общо след това. Верно, аз гледах откъса. Ами, той много ми беше набрал, защото нали там му спряха парите в Twitch-а. Знаеш какво вика? Той затова си купи тази кола. Те с неговата бивша приятелка направиха много, много пари. Той беше обяснял, нека го се дръкаш. Той е много, много злобен. Направо... Бате, той като споменат моето име, ония и почервенява, бате, и направо ужас. Горе някакви глупости, батко. Татко да е жив и здрав, ако го чуя какви неща говори. Чел в интернет за баща ми преди много време, преди, като научи. Да. И каза, че вече го и познавал, значи, че те за някой вече го познавал и каза, че той ми е давал за всичко пари и че знал много добре колко изкарам на месец с мен, това ме уби. Как някой от едно четене в интернет мога да знаеш този човек, да разбереш колко дава и дали той дава всички такива неща. Благодаря. Мерси. Мерси. Нула бате, как му го беха намерили всичко на тоя, то се беше поголял бате. Некой му беше ликнал всичко, адрес, телефони, некой го беше яко, набарал. Той си паркирал колата на няколко блока от... Аз адреса всички са ми го знали в Геомилев, но телефона си го ликнах и после го смених, защото никой не ме е звънал по принцип и да ме псува всички криса, какво правиш, след като смяха да ме чуят какво правя, бате, аз спомням два през още някакъв ми звъни, аз дигам тогава, Рони спи до мен, аз съм, защото се познах с нели, Рони дикат, Крис, какво правиш? И аз първо викам, какво? Кое е това, бате, нали? Аз въобще не знае. Да. Не, никой не ме е псувал нито такива, просто ми звъняха да се чудят с мене. И да вика, знаеш, какво аз имам някакви грижи, почна да си говори човека, някакви неща, викам, ама кой си ти? Аз съм ти от стрима, викам, знам ти телефона, викам, бате, ама не да знам, става. Е, ти това ли само ми шедеш? Ами аз съм вечерал, ядох пина с ориз до сега. Да, иначе изглежда вкусно. Сега си сложа картофи, ама картофите сега, тя сваля килограми. Не е хубаво. И колкото повече гледам сервитьорката, почва ми харесва. Хубаво е, нищо. Няма ти кажа да слушам. Тока. Може да пита човек без да изстане неудобно така на работа. Е, така ви са. Той не се пита, вика, то си извинявам, вика, просто е така, нали... Кажи, извинявам се, надявам се да не те претеснявам. Просто ако имаш нещо в Facebook, Instagram, много ще ми е приятно да ме аднеш или нещо такова. Не искаш телефони. И тя ако ти каже да, добре, ако ти каже си приятел, добре и точка са, като стане ба. Ето, нагласи си го. Иска ти да те гледат малко, а те бъдам шкафа. Как сте, какво става? Ей, с този голям екран обаче... Нагласи гледа, не? Много, да. Колко е? 3700 лева. Бата, аз едно време какво ги правих. Целият квартал всичките ги бях минал. Почнах от Геомилев, стигнах до Младост, стигнах до Студентски град. Първата ми тройка беше с две жени с Студентски град. Ти си... И последната, не, това не става, това беше бате. Четвърти блок. Мисля, че имаше около 60 човека по някакви стаи. До имаш някакъв чичко, аз бях на 19, бата. Събираме се от нашия квартал и те поне идват Софи, ние сме си софианци. Момичета, пияни, нямаше джойтове такива, джойт някой пушеше рядко, нямаше такива. Да. Наркотици никой не е използвал, слабо. Всички пияни, отивам в една стая, бата, и гледам весели жетма, точно като порнофилм. И аз викам, ей, момичета, викам, сори. Те викат, що сори, викам.
Идвай, а, бате, леле, спукахме се, може би 2 часа сме се легавили и после исках аз да ги намеря. Те са дошли, какво ти било, се замина. Благодаря ти много. Моля, аз ви благодаря за търпението. Ма ти нещо много така бягаш, аз виждам, че много бързо. Другата зала е пълна. А, от другата страна? А, добре. Аз не знам. Ти се мали си днеска, бе? Мале. А, ужас. Ма ти говориш, защото тя мене ме гледа, аз не искам на такива неща. Ето ти говориш, какво? Да си говоря, да. Не говори, ти са мали си, ма. Какво ще са мали си, ама? Не, бе, ти са самичка ли си? Ама, кажи в умалите, значи трети му, че самичка ли си, така тя те приема по-близко. Сама ли си, качели сме приятели тук, сега тя дошла да види. Да. Абе, Крис, виж са, то малко... Има едни тънкости, които трябва да добре, не си ли така малко по-нежно? Самичка ли си? Ей, виж каква си, хлопа си сама. Мате, тук е много, примерно майна, защото аз му кажа майна, аз съм Софи. Не, да ти бъде. Така еш майна тук, бат, иски, какво е такова и тя да се усмихне и така, друго е. Ти сама ли си ма пачо? Какво правиш? Казал мама, казах бе. А, бе ли казах? Бе казах, не съм ма. Не, аз не говоря на матка, ма не са. А, мале това. Стига, бе. Това е обидно, момичетата няма. Имаше една в моя стрим, бате, от своги и тя говореше брато. Помниш ли си една дори ми? Защото имаше малко момичета, аз викам, като влеза стрима, викам, ще ги заиграм с момчетата, има ли момичета, те се кефеха много и тя ми звъни един ден и вика, аз и моите 4 приятелки ще ходим някъде в София, ще ни закараш ли? Викам, добре, нямам нищо против, викам стрим ще пусне, но на бата отзад. Абе, бате, какво правиш? Ба, много мрази момиче да ми говори, като някакъв мъж. Отвратително ми е това, бате. Ужас. Днес малко ставаме. Да. Цигари. Че и аз към 11 часа имам малко работа. Кажи ме. Абе... През нощта ли ще ходиш някъде? Да. Абе, кради спокойно, бе, няма проблем. Е, няма да... Ще ме тук на един, на едно... На едно Ферари да му дръпнем фаровете. Ще прибирам. То нали на това бе, на Каена, на Поршетата и на това Тера, лега. Те мог, само вкарваш и да. Това направо се го дръпваш. Какво беше с бута се днеска, и ги вадиш? Днеска гледах това. Един клип, ама аз мисля, че това си беше него. Той така го направил. В TikTok ли? Да. И бате спря, да. И на мен ми го пратиха този клип същия, да. Това си ги вади, багажника и пали. Чай, сад ме гледат и може. Ай, го вика, ще отивам в 11 неки плитчета, вади и вика, тук заставам, цак. Не бе. Бел. С такива работа не се занимавам, може да. Ма те стрима си мислят, верно, че се занимавам с такива неща, но това съм много далеч от тези неща. Бат, на тези не би пипнало, не 16 тук да... Това ще продавам, да изкарам пари, това нещо не съм. Се скате ли по той да бъде? Добро ще. То в Пловдив циганите вечер по главната се разхождат от лечени. Какво бе? Плати ти, извади ги и твоите. Да, това е хубаво, впечатление, че имаш някой лек. Плати я ти, бе. Да, мушки, аз съм, аз съм ти гостен, нищо, че съм по-голям. Чакай. Ако плащаш ти, аз ще кажа, ево, виж, компалото му чак, аз се оправя. Не, сега ще питам като стане сметката за Инстаграма. Да, е така се прави, бе, деца. Вие има едни тънкости, дето са... Мене са мучили най-добрите в София, да, едно време. Покрай баща ми, те сваляха всяка една втора мацка, аз съм ги питал, викат, всичко става с маниер. Нищо не става с такова. Благодаря ти. Кто ще пъти? Извинявай, искам да питам нещо, ако не е тайна. Да. Даваш ли си Инстаграм? Не. Защо така, бе? Еми, на работа съм. Тук съм за да работя. Е, аз никой няма кажа, бе. Харесат те, момчето, аз нищо не казвам. Виж сега, срам, бе. Ма ти па, нищо срамно няма, бе. И той си от... Аз не съм от... Аз съм от София, аз съм отшил на гости. Аз не съм също. Еми... Е, Фейсбук нещо, айде сега харесат те. Ако случайно си им пак, може би. Добре. Е, ще дойдеш пак? Ще дадеш пак, виж, имаше желание.
Ма желание, бе. Слушай ме, бе. Ела пак, бе. Ох, ангеле, почваш да ме заразиш. Ще дойдеш пак утре вас с някой приятел тук. Без мене. Да, бе. Лепка по кръсите всеки не най-мога. Добре, кой ме се пробва ще бъде. Да, но мене не ме е харесва, защото... Тя не помисли, че аз си го искам, а не. Не. Не бе, човек. То не е за това дали има желание, а? Ма хубаво е момичето, виж, тя ти каза, ако се видиме пак, значи утре не, по други ден. Извини си, извинение да ни е удобно, бе. Айде, моля ти се, бе. Не можеш да ти го напиша на една салфетка, лати. Еми, да, бе. Айде, моля ти се. Виж се, аз нямам проблем с такива работи. Не си мисли, че съм някакъв смотан. Да, бе, ама аз не казвам, че си смотан. Има хора, които са си здрави, но са притеснителни. Има едно момче, което от моя клас беше много, така харесваха го много, той беше един стеснителен. Па един здравичър, така ще кажеш, тогава за това време здрав беше. Един такъв бате, викам, аре бе, тате, хареса, ходи, кажи нещо, не мога. Викам, то не можеш, бе. Исках на Ангел малко така да... Аз си видях, че тя бяга много, викам. Примерно, е сега да кажа... Ей... Пак ми свири стомах. И това, примерно нещо такова да й кажа. Ето тук само, че те харесам, аз се гледам, че тя бяха напред-назад и са, но още е тъпо. Абе, не беше много подходящ момент за такива работи. Абе, майната му. Важното е да се пробва, пък изхода не е толкова важно. Ама разбира се, един път няма стане, втори път няма, на третия ще каже, окей, какво? Човек после го е яд повече, като му се е получило, че като не е питал. Да. Като не е пробвал, сега, повече ще го е яд. Много добър мой и приятел, от Хасково е той, отиде в Германия. И най-добрата приятелка на Нели, и те са си двойка. И аз нещо се зързам с Оги, той ми вика, какво правиш? Викам, вкъщи съм, стримвам някакви такива, и той вика, защо не го запознаеш с Нели? Викам, Нели. Викам, към сладка ли и така. И аз си писах на секундата, викам, охо, тя ми хареса, викам, здрасти. Тя вика, здрасти. Подогрев, че искаш ли? Не. Аз не използвам тези неща. Аз и в мазата никой не съм си ги пускал те. И викам, е така,